Според едно поверие, ако сънуваме влак, значи ни очаква шанс, който няма как да се изпусне. Днес ще ви срещнем с един истински щастливец, който е материализирал влаковете от своите сънища и късмета, който носят те. Кой е той? Ще научим от разказа на Иван Черкезов и Огнян Пенев. Този шум няма как да го сбъркате. Помни се цял живот. Казва, че пътуването с влак е сред любимите приключения на малките. Ето защо те обожават играта с влак и играта на влак. Всеки ден, дори когато пораснат. Любовта е необяснима. Защото мъжете сме деца до смъртта си и винаги обичаме да си играем с нещо. Нашите играчки са тези. И наистина е страст. Всичко тук изглежда така, сякаш истинско. А по мащаб тези композиции са намалени приблизително 87 пъти в сравнение с реалните размери и на релсовия път, и на тунелите, и на гарите, и на прилежащите територии с електроцентрали, петролни сонди, даже и езеро с летовници. Всъщност, кое направи възможно тази картина буквално доживее пред очите ми? Около 30 човека сме ентусиасти, самоиздържаме се, имаме много цели, които са свързани с историята на българските железници и с пресъздаването на моменти от настоящето и с моделизма като цяло. Той, разбира се, основна цел. Една от целите ни е да привличаме по-млади хора, деца, изобщо, разбира се, да се веселим. Марио и компания прекарват значителна част от времето си тук, сред тези влакове. Те вярват, че освен страст, хобито е и един много добър учител по дисциплина и постоянство. А това, че носят детето в себе си, ги кара да се усмихват на живота всеки ден. За новините на Нова, Иван Черкезов.